дошли в Сокотра! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Приятели, супер щастлива съм, че мога да споделя с вас това приключение до едно от най-отдалечените места в света, на които някога съм била. Ще опитам следващите няколко дни да ви кажа повече за острова. Нямам търпение, ще изкарам тук цяла една седмица, ще съм на палатки и се надявам да видя уникални места. Мечтата ми да дойда на Сокотра от преди повече от 7 години, когато за пръв път видях снимки на този прекрасен остров. После нещата в региона рязко се влошиха. Може би повечето от вас знаят за ситуацията в Йемен, каква е в момента. Сокотра е територия на Република Йемен и бях забравила за пътешествие до острова. Докато преди 2 години не попаднах в видео в YouTube на Ева Зубек, която много харесвам. И си казах, че невъзможното не съществува. Ето, че днес съм тук и сбъдвам тази своя мечта. Не е лесно да се дойде до остров Сокотра, приятели. На мен ми отне няколко полета, смяна на самолети, летища и други разправи по пътя. Понеже имах ваучери от катарските авиолинии от миналата година, от неосъществени пътешествия, избрах да пътувам с тях до Дубай. Качих се на самолет в София, който ме откара за кратко в Букурещ. От Букурещ поехме към Доха, Катар, където смених самолета и се качих на друг за Дубай. Града мечта на много туристи. Там прекарах няколко часа, успях да разгледам и основните забележителности. Най-високата кула в света, най-грамадния мол в света, пълен с шопинг маняци и аз влязах в кюпа. Хапнах местна храна, разходих се до един приятен плаж и следващия ден отпътувах за друго емирство – Абу Даби. Оттам тръгва директен полет за остров Сокотра. Трябваше да мине и през няколко PCR теста. Първия беше взет на летище София, същата дата, в която летях за Дубай. И доста ми беше изнервено, защото до последно не знаеш, ще се кача ли на самолета, ще стане ли реално с това пътешествие. Докато чак резултатите изобщо не ми беше весело. Но както и да е, щом съм тук, знаете, тестът беше отрицателен. Най-накрая стигнах до летището в Дубай, където се наложи да ми вземат още един тест, за да мога да вляза в емирството, наречено Абу Даби. Добрах се и до Абу Даби, качих се на самолета за Сокотра. Това е най-скъпият полет, на който съм била. Където наистина се впечатлих, че няма нито един, ама наистина нито един друг самолет. Летището беше абсолютно празно. Всъщност това е единствения самолет за този ден. На самото летище ни взеха още един тест, но тези бързите, бодвате с нещо като кръвица, взимате кръв и така, свободен си. Взеха ни и друго. Добре дошли в Сокотра, мамка му взеха ни дрона с 6 цели батерии. Така че Сокотра от високо няма да има. Много е жалко, но така решиха хората там. Надявам се, че неприятностите са вече зад гърба ми и от тук нататък само ще се наслаждавам на красивата природа тук на остров Сокотра, защото бих бая километри и знам, че си заслужава. Близо сме до втория най-голям град. Името му го забравих, признавам си. Уморих се от толкова полети и тестове. Сега си релаксирам тук на плажа, отседнали сме в двора, буквално на двора на симпатични жители на остров Сокотра. Имаме човек, който подготвя храна за нас, дава ни чай, след малко ще ни опънат палатките и ще пренощуваме тук на този плаж и надявам се утре да има приятен изгрев. След малко ще наблюдаваме залез. Толкова за сега. Първа линия на плажа. Ви така. Вечеряхме на тъмно, хапнахме първо пуканки, после имаше риба, много вкусна, прясна и ориз с подправки. И цяла вечер гледахме звездите. Сега е време да си лягам, защото утре ще има нови предизвикателства. Чао! На другата сутрин, 6:15 сутринта, имаше красив изгрев. Козите се обаждат. Доста е горещо още от сега. Представям си какво ще стане след няколко часа. Намазала съм се добре още от сега със слънцезащитен крем. Беше изключително гореща нощ. Може би днес ще спя отвън, извън палатката, защото беше наистина много, много горещо. Сега закуска и цял ден ще сме на някъде. Няма да стоим в къмпинга. Тръгваме. Ще джапаме вода, ще дмукаме. Нямам търпение, защото е супер горещо. Лодки, кристална вода, Сокотра.
Поставихме колите на пристанището и сега ще се качим на някаква лодка. Това са традиционни лодки, които събират 8-10 човека. Bye. Merhaba. No. Има делфини пред нас. Толкова за пръв път виждам толкова много делфини на едно място. Едва ме купиха хлопците. Голямо дупе, много яде и му беше тежко. Това е. Преди малко хванах огромна риба. И аз снимахме, търсиха и раци и лобстери, но няма сега на плажа. Тук ще поседим час-два, в момента 11:16. И понеже всичко се развива супер бързо, имам усещане, че 2-3, защото слънцето супер сериозно напича. Взела съм си 50 фактор слънцезащитен крем. Сега се размазвам няколко часа тук, сред красивата вода и плискащите вълни. Направо е рай, истински рай. И след това обяд в близкото селце. Айде! Много са красиви. Най-добре да ги пуснем, но той ги е ловил, той се решава. Тук е нереално красиво. Сякаш наистина е рая, просто бял, фин пясък, уникална вода, километри, наистина километри, заблудена от тези скали, пещери. Наблизо има едно място, в което е живяла преди години жена, която е починала. Много хубава плътна сянка, всички в момента са там. Ние сме тук, където се случва екшена с рибата. Радвам се, че рибаря реши да пусне рибите, даже ми даде документа от casa. Хайде, живейте! Маля да не оцелеят и това. Живи ли сте, бе? И трите са мъртвени. Еде, браво! Браво, браво!
приятно място. Доста хора ме натовариха ни на една лодка всички, а дойдохме тук с две. И има вече вълни, така че отиването до място, където ще оставим лодката, ще е малко по-приключенско, предполагам, повече пръски вода. На мен ми харесва, чувствам се малко като на рафтинг. عاشق و شیدای توی ما خریداری ناز و ادا اهدای توی ما خریداری ناز و ادا اهدای توی ما. Много приятно място, видиш на аромат на причица и ще капнем тук. Чай. Тук така се започва чай. بچی دل به دلی و بند دل ما بند دل ما بچی دل به دلی و بند دل ما بند دل. Капваме традиционно в рибарска къща. Замесваме хора на земята, както в Синкотра и в Плевени. Е много приятно. Ето, с ориз, с много подправки, те ще си добре. И рибата, която позирах. Ето, е част от много добре хапнахме, много приятно място, толкова уютно, задремах. Сега отново по тази красива вода. Направо ме пълни и сърцето, не мога да се наситя на това си, честно. Балай бурту шуну майо нафас джо Балай бурту шуну майо нафас джо اسیری حلقه زلفای توی ما اسیری حلقه زلفای توی ما نفس جو عاشق و شهیدای توی ما خریداری ناز و ادا ادای توی ما خریداری ناز و ادا. Thank you. Ден втори, господа. Толкова за днес. Утре пак трябва да тръгвам. Чао! Добро утро. Ден 3 на Сокотра. Рано сутринта е много напича, 6:10. Спах отвън, защото е доста топло вътре. Така че изнесохме матрака отвън. Беше много приятно, беше много звезди. Нямаше комари, защото е ветровито. Закусихме хляб, боб, мед. Питките ги правят рано сутринта за нас. Много се грижат хората. Вчера, след вечеря, слязохме до града, за да си купим сари. Шаловете, с които са омотани всички йеменци и всички жители на Сокотра. Носят ги само мъжете. Аз естествено си взех, защото този шал е мултифункционален. Със сигурност ще ми е мил спомен от пътуването до Сокотра, а и ще го ползвам много след това. Харесвам вашето плече на нашия. Това ми харесва. Това е традиционен шал, който мъжете тук на острова и в Йемен обличат. Ето по този начин. Може да не е точно по този начин. Жените не го обличат. Просто много ми харесва, супер удобна. И ще си го ползвам след това. Сега остава само да го спазарим. Тежкият момент.
Нямаме местна валута. Много е горещо. It's good? But I think expensive. Why? $55? Alright, how much is this one then? أبيض؟ Струват ни 47 000 йеменски пари. Сериозна сума за две шахти. كم 89 Получих няколко хиляди йеменски пари. Трябва да отидем на друго място. Малко ще отидем в платото Диксън. Там се намират прочутите в цяла Сокотра и може би в целия свят драконови дървета, които се срещат само тук, на остров Сокотра. Когато бях абитуриентка, не съм правила подобно нещо, но тук някак си много ми допада. Чувствам се доста добре. This one has ice in it. Платото Диксън. Най-накрая съм тук, не мога да повярвам, жестоко е. Тези дървета са вълшебни, има козички наблизо. Сега готвача приготвя за нас. Задъх се. Лек обяд. Ще си почиваме под дебелата сянка на едно дърво драконова кръв, както се наричат тези красни дървета. След обяд ще направим кратка разходка до мястото, където има още повече дървета. Тук мога да се кача дори и аз. Приличат на гигантски гъби. You know Manuka honey from Australia? Where? Под дебелата сянка. Чай, вода. This is Много е добре. Честно казано, бих си останала тук доста дълго време. Тези дървета правят супер сянка. Е така с килимчета, чай, всеки спи, прави каквото си иска, който иска може да се разхожда. There was a princess or a queen in China. She got very sick. They looked for all the doctors in the world. They tried to find the solution for her sickness. They tried to find the cure. They couldn't find it. There was a fisherman that was in charge of trying to find the medicine that's going to cure her. He looked all around the world. He couldn't find anything. He heard that there's an island, and on this island there's a fruit. And if he brings her the seeds of this fruit, he brings it back to her, he'll cure her. So he was sailing and sailing and sailing. He eventually reached Socotra. When he got to Socotra, all the people were leaving, right? Because it's Kharif season, so people didn't stay on the island. So it's the monsoon season. There was a phoenix, the mythical phoenix, on the island, whose sole job was to protect these fruits. He normally leaves the island. Everybody leaves. He doesn't have anybody to protect it from. Nobody's coming. So the fisherman, Hassan Adib, reached the island. Normally the phoenix would leave, but it couldn't leave because he was coming. It heard his sandal, footsteps. They got into a fight, and he cut it. He got the fruit. He got one piece of the fruit, and he left. But the phoenix was bleeding, and the words blood hit the ground. The dragon's blood tree came. So he went back to the princess, and he gave her the seed, and she got better. Time passed, and I thought, okay, what happens if she gets sick again? I only took one seed. I have to go back, and I have to get more. So when he came back to get more, he saw that the dragon's blood tree as well. So, end of the story. And how long those big ones had? How many years? They're hundreds.
Like more than 300. 300. Yes. And when it's able to produce the blood? Always. Wow. Just to keep the goat safe. That's why we're here chilling now before we go there. We'll spend the whole day here. Все още се използва формата на прах с млата от драконово дърво за разкрасяване от местните жени, за рисуване също и с медицински цели. Ние може би после ще имаме възможност да се купим. Време за обяд. Ориз с зеленчуци, има и рибатон. Много добре ще хапнем по тази гадела сянка. Жестоко изглежда. Това е истински лукс на такова място да ядеш топла храна. Направо е велико. Много ми е вкусно. Навсякъде има египетски лешояди и не са много плашливи. Грамадни птици. Идат абсолютно всичко. Сега ориз и рибатон, но често чопкат и бокуци. Не е от най-големите острови в Индийския океан, но не е и никак малък. 132 км е дълъг и 39 км широк. На острова живеят 50 000 души, които са разпръснати. Естествено, повечето от тях живеят в столицата Кадибо, където е летището. През 2008 година Сокотра влиза в списъка на ЮНЕСКО. По-голямата част от територията на острова е природен парк. Всъщност, може би са няколко природни парка. Аз се намирам в един от тях. Царството на красивите дървета с форма на гъби. Голямо е биоразнообразието на Сокотра и това привлича много туристи. Не само красивите плажове, това, че острова е сякаш застинал назад във времето. Трудно достъпен е, но мисля, че тук попадат само хора, които наистина оценяват природата и са дошли да й се любуват. На много места може да има египетски лешояди, но тук те са толкова много и са част от пейзажа, както и козичките, които щъкат абсолютно навсякъде. Стояхме под сянката няколко часа и сега се транспортирахме до това място. Viewpoint-ът, където се вижда всичко супер добре. Ето, Макс ни вика да слизаме надолу, защото е най-подходящото време да стигнем до мястото, където ще видим най-много от тези прекрасни дървета. Така изглежда праха от драконово дърво. Изсушават смолата и след това продават. Дечицата. Един пакет струва 1000 йеменски пари или $1. Много са сладки, с малките продавачи. От различни дървета са и затова е с различен цвят. Това прилича много на червен пипер. И заставам, хайде, че групата ме чака. Вървяхме 10 на минути и стигнахме до това място. По пътя има много от тези прекрасни дървета. А най-красивото и голямо може би е зад мен. И бекграунда е страхотен. Вълшебно място, на което човек да срещне залеза и да изпрати слънцето. Прекрасен ден беше днес. Прекрасни и вълнуващи емоции събрах от първите няколко дни в Сокотра, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така. Харесайте го и вие, споделете го с най-близките си хора и се абонирайте за канала ми, ако все още не сте го направили. Това няма да е първото... Това няма да е последното видео от острова, ще има поне още едно или две. Не знам въобще какво ми предстои. Това е най-хубавата част. Супер щастлива съм, че съм тук и мога да ви кажа, че мястото е повече
от чудесно. Стига съм говорила, групата тръгва след малко, отиваме да вечеряме и аз слагам край на това видео. Чао, до скоро, аз съм Ора и ви пожелавам приятен път.